готов ли си? Така, сега вземи битата. Преди да я разчупим, искам да чуя на кой гитката е по-силна. И искам да чуя първо всички приятели на Булката, колко силно вика за нея. И аз сега чуем всички приятели на Моложенеца. Браво, силна подкрепа из двамата. Давай поме питата да видим сега на кой се падне по-голямото парче. Дигайте високо, хващайте здраво и когато сте готови, тръпете смело. Гледай се в ръцете, не? Готови ли са? Айде, давайте смело сега. Дигайте високо. Аз от тук виждам вече намирачето е по-голямо парчето, което означава, че Митко ще носи парите семейството, съпругата ще го ги харчи, на него си падне последната дума и тя дата ми чука.